Това е заварено положение след придобиване на собствеността на тази сграда, но не мисля, че е нормално от прозорците да виждаме керамиди, гради, гипсокартони, тукли и така нататък. Две трети от тях са затворени. Още повече тук става въпрос за паметник на културата. И виждаме, че тази постройка, която е опряла до североизточната стена, е затворила над 50% от стената на къщата. Аз не мисля, че това е нормално и че някой може да го узакони в този вид. Най-вероятно някой го е направил, който си е помислил или си е повярвал, че е над закона и може да го направи и да си го позволи. Още повече, че от миналата година този подиум, който го виждаме като открита тераса към заведението, има предписание за събаряне на стълбата, която е на крепостна стена. Той е разположен и на самата крепостна стена. Предвижда, тъй като в протокол, който ни е предоставен от инспектората, извършената проверка за навеса, който е с издадено разрешение за строеж до приключване на дейностите по реставриране на сградата паметник на културата, следва да се премахне. Така че ще вървиме в тази насока по премахване. След края на сезона или веднага може да започне? Не, след края на сезона. Знаете, че Созопол е национален курорт и съгласно закона за устройство на Черноморското крайбрежие не се допускат никакви строително-монтажни дейности.